Бачковски манастир Успение Богородично се намира близо до село Бачково. Той е втория манастир по големина в България. Манастирът е пресечна точка на три култури – византийска, старогрузинска и българска. Основан е през 1083 година от двамата братя грузинци Григорий и Абазий. Там има манастирът включва 4 църкви и 2 двора – северен и южен. Основната църква е Успение на Пресвета Богородица. Там има много книги и стенописи. Богатият запас от книги прави голямата манастирска библиотека. Друго известно нещо в Бачковския манастир е чудотворната икона на Пресвета на Богородица. Покажи ми на твоето табло, къде я познаваш ли си я? Ето тук. Браво, точно. Тя е обкована с сребро и злато и е смятана за чудотворна. Бачковският манастир е постоянно действащ мъжки манастир. Алексий I Комнин се смята за първия ктитор на манастира. Първоначално манастирът имал името Петрионска заради Иван Петрич, но като възниква село Бачково, става Бачковски манастир. Ходила ли си в Бачковския манастир? Ходила ли си? Много малко. Като много малка. Мисля, че... Надявам се следващия почивен ден да заведеш семейството си там. Ще ти хареса. Добре. Ще ти хареса, ще обещавам ти, ще ти хареса. А ти ще се намериш и тази икона, за която ни разказа.